Здравейте, уважаеми зрители, нямате грешка. Вие сте с предаването Дневниците на Уфолога на Българска национална телевизия СКАТ. Това, че ние изглеждаме необикновено, се дължи, виждате ли, на този кораб. Този кораб ни взима от София и ни откара на планетата Тайгета, съставна част на Плеядите, където гостуваме на нашите побратими от Плеядите. Ние ще направим едно предаване, за да запознаем нашите приятели плеядианците, а също и вас, с една много интересна тема. Е, сега ще се изпише митичната страна Шамбала. Митичната страна Шамбала, аз мисля, че няма човек, който да не е слушал, поне на зряла възраст, за митичната страна Шамбала. Лошото е, че няма конкретна информация за това, какво представлява тази информация, т.е. тази страна, а като казвам тази информация, имам предвид документална хроника. Няма документална хроника, а и не може да има. Но в замяна на това има много информация за Шамбала, която е, може да се каже, е информация доста шокираща. Днес митичната страна Шамбала ще я представим с моя гост, господин Тодор Яламов, председател на клуб Приятели на Рьорих в София. Определено може да се каже, че този човек е единственият, който е вещ по темата Шамбала. И аз заради това го поканих. Слава Богу, че се познаваме от много отдавна. И така, господин Яламов, дай да направим едно хубаво представяне на тази невероятна тема, защото хората се нуждаят от информация. Много от моите зрители доста пъти са ми подавали информация или по-точно са ме молили да направя предаване за Шамбала, но аз не се решавах. Темата е много сериозна и освен това за нея конкретна информация, която почива на факти, няма. Има повествования, има митове, легенди, но дай да направим едно представяне за Шамбала, което тя заслужава. Знам, че можеш. Да, ми напълно заслужава да кацнеме, както ти каза, от Плеядите пак на нашата любима планета, планетата Земя, която крие много тайни, мистерии, които вълнуват човечеството от много-много години. И сега се докосваме до една от тези голями мистерии и тайни. Какво е това, тази митична страна Шамбала? Самото име вече звучи с едни високи вибрации, подсказва, че това е наистина нещо велико. И то е така. Понеже, както ти спомена, хем няма официална документация, но има неофициална документация, защото там периодично се канят заслужили гости с високо морално етично поведение и изградена духовна същност и те съответно разказват за нея. Даже великият Николай Рьорих и Елена Рьорих, те са не само художници, но са философи, пътешественици, изследователи на духовната история на човечеството и на космическата еволюция, как върви тя към бъдещето. И те са били там и доста подробно описват точно какво представлява тази планета Шамбала. Но аз бих искал... Казваш тук... планета, може и така да се каже в друго измерение. Да, защото това е великия космос. Да, това е Шамбала, великия космос. Някой мисля, че това е една като България, някъде държава, фащаш влака, автобуса и хоп, си там. Естествено, факта, че по един-двама души пускат на столетия, значи смятайте колко е трудно да се отиде там. А второ, тя е в тези други измерения, за които ние само се досещаме, че ги има. Аз бих показал една схема на съвременната наука. Значи съвременната наука е следва това парченце 5% от материята на Вселената. Останалото е 95% тъмна енергия и тъмна материя, така я наричат учените, защото не е ясно какво е това. Тоест, ние, науката, е 5%
видима материя, виждате. А другото е, което изследва вече не науката, а духовното познание. Тоест, ние, когато говорим за Шамбала, трябва да разберем, че там става дума за духовно познание. А духовното познание и научното са много интересни, защото те са конкуренти и се допълват едновременно. Ако има нужда да ти помагам... За сега мисля... Ето още една схема, да видим каква е разликата между духовното и научното познание. Един цилиндър, виждате, го освещаваме и оп, проекцията е квадрат и това е истина. Ако го осветим от другата страна, виждаме какво? Един кръг. Пак е истина, но не е пълната истина. Нали? Тоест, имаме научно и духовно познание и затова науката борави с едни предмети, изучава еди си какво, а духовното познание, което между другото е много, много по-старо от научното, научното е на 2500 от Аристотел тръгва така официално, докато духовното е на десетки хиляди години, ако не е на милиони. Така че има натрупани огромни, огромни знания, които се предават от поколение на поколение и съответно периодично идват учители, които са от Шамбала, от великия космос, от великия космически разум. Защото Шамбала има много имена. Нали? Всеки е чувал и за Агарта, и за Шамбала, великия космически разум, за Твореца, Създателя, за Бог. Нали? Зад това се крие едно и също. Тази велика космическа иерархия от духовни същности, които са ни изпреварили в еволюцията, ние сме нашата цивилизация, сме доста млада, докато пред нас има не с стотици, с хиляди години напред и те съответно са минали нашия път и могат да погледнат върху нас като развиваща се от една страна и от друга страна да ни помагат и затова Шамбала или Великия космически разум периодично праща учители, пророци, водители, които ни дават нови знания. И тези знания ние ги поемаме, но за съжаление и бързо ги забравяме и затова мине се там някое столетие и трябва нов учител да се прати, пак да се събуди човешкият дух и това е една от основните задачи на Великия космически разум или Шамбала. И затова всички сме свидетели как нещата се развиват периодично, тъмън тръгнем някакво велико учение и после то или заглъхва, или се свива. А много интересно, че ние живеем в една изключително напрегната интересна епоха, епохата на квантовия преход, която науката обяснява много добре с циклите на Слънцето, да речем. И аз съм взел, ето, научна схема, 24-ти цикъл на Слънцето в момента, който почна, той е средно на 11 години, 2009 година почна, 2015-та му е максимума и съответно ние момента вървим и към минимума на този слънчев цикъл, което се очаква около 2019-2020 година. Обаче в минимума на слънчевия цикъл учените до сега винаги казват слънцето е много спокойно, слънчевите енергии не напомпват събитията, както е в максимума. Не случайно 15-та година беше наситена с бежанци и войни. Много събития. Те сега продължават, но с затихваща така функция, макар че има и напрежение голямо. И в минимума слънцето трябва да е спокойно. Точно обратното. В момента слънцето е много неспокойно. Само преди няколко дена на 9 октомври имаше най-мощните възможни изригвания на Слънцето, Хикс ниво, което е най-високото и насочено и то към планетата Земя. Така че в момента Слънцето ни подсказва, че се намираме, наистина е великия космос чрез него, ни подсказва, че се намираме в един много важен период на това осъзнаване на човечеството, че трябва да се промени, че досегашната култура, тъй наречената пета култура, е толкова загазила, толкова неща е надробила, че или вървиме към самоунищожение, или обратно имаме един квантов скок към новото състояние, към тъй наречената шеста раса, шеста култура, където се откриват невиждани възможности, т.е. да бъдем такива, каквито са учителите от Шамбала, от Великия космос, от Създателя пратените, т.е.
неподозирани хора, хора, каквито ги рисувала, да речем, Лили Димкова, портретите на хората от шестата раса, или учителя Махатма Мория, който е, знаете, от Шамбала, и много знаеме за него, защото те са провеждали експерименти за този преход към шестата раса, от петата към шестата, първо с тяхните хора в Индия. И Рамачарака, след това Вивикананда, едни много известни индийски учители. И между другото, Вивикананда много млад си отива, защото това са експерименти, които напрягат всички чакри максимално и съответно не всеки може да издържи, макар че му помагат. И тогава, през средата на 19 век, са взели решение в Шамбала да започнат експеримент с бял човек, т.е. от нашата култура, за да, защото ние сме малко по-отговорни и малко по-близки до вибрациите на бъдещата шеста раса. И при това всички знаем, че тя е епоха на Водолея, епоха на жените, и са избрали жена. И тази жена е великия медиум Елена Блаватска. Почват с нея експеримент. Как да се мине, т.е. първопроходец към шестата раса? Това е толкова отговорно, че ние трудно може да си го представиме, но само факта, че те я връщат три пъти, след като тя обикаля три пъти планетата Земя, минавайки през различни учители, те все я връщат и казват: не си готова. Още веднъж. И чак... какъв смисъл минава три пъти? Обикаля планетата, буквалния смисъл, като посещава местата, където има духовни школи. Това е Близкия изток, Сирия, знаете, далечни страни като Южна Америка, майите, надолу инките. Значи говорим за тримерното ни пространство тук на тази точно планета. Точно така. Да. Следователно, митичната страна Шамбала трябва да има проекция в нашия физически свят. Да. Къде но, е това? Но за да отидеш в нея, ти трябва да си готов. И затова Блаватска, повтарям, е около 20 години обикаля планетата, включително минава и през България, влюбва се в България, има много материали за българската, нашите мистерии, за нестенарите, за празниците около Нова година. Тя е влюбена в тях, буквалния смисъл, защото ги вижда същите и в Индия. А ние знаем, че сме минали през Индия, затова има много общи неща. И накрая Блаватска я пускат и започва нейното обучение в Шамбала. Значи Шамбала, така входа и този, от където може да влезе един съвременен човек, ако го пуснат, повтарям, ако е на много високо ниво, според нея и след това и на Елена Рьорих и Николай Рьорих, се намира в Тибет. Но това е един вход на третото измерение. Ти веднага отиваш на друго измерение и съответно виждаш един свят, където Шамбала е институт от планетарно значение. Тоест там трупат информацията за нашето минало. В нея има една огромна кула и като ги развеждат, и това го описва Елена Рьорих, много етажи. Значи долните етажи са за първите цивилизации, които са зародили на планетата. Преди ли Лемурийската, след това Лемурийската, от Атлантската се пазят много предмети, тяхните постройки, уреди, с които те са работили. И така, качвайки се етаж по етаж, се стига до 26-ти етаж, където е етажа музея на Христос. Значи, предполагам, повечето хора знаят, че Христос до 30-та си година е минал едно много сериозно обучение, подготовка космическа в Шамбала и там се пазят неговите предмети. Има рисунки, рисувани при живе, които запазват неговия оригинален, как е изглеждал наистина, с широко чело, къдрави коси, наистина, както го описват. Изобщо това са портрети, които един ден всички ще ги видиме, защото те се пазат за нас, не се пазат за някой друг. И така етаж по етаж до всички култури, цивилизации, които имат принос в човешката история и където са идвали учители от великия космически разум, за да дадат поредния тласък. И този тласък е, за съжаление, поради човешката природа, повтарям, десетилетия, някой път столетия, но е доста къс и се налага отново да пращат. Структурата на Шамбала и тази огромна духовна страна, защото това е духовна страна,
която само входа е на третото измерение, където може да се влезе, но след това ти веднага те качват на по-високите измерения, откъдето ти се вече материя и енергия, а не само материя. И съответно можеш да видиш толкова неща, колкото нашето съзнание в момента те може. И ето аз тук показвам една от схемите, структурата на Шамбала и на, на великия космически разум, който е около планетата сам. Значи, това е една огромна схема, която линията тук по средата е нашата планета Земя и се, от нагоре са тези космически нива, а надолу са инферналните, т.е. адовите нива. Защото ада, за който така го рисуват по църкви и по други места, нали, това не е пържене в котела и врела вода, а това е махане, изчезване на измеренията пространство-време. И просто от 3-4 момента измерения, 3 пространства и едно времеви, ти изведнъж ти се смъкват на второ ниво, четвърто, и това е невъобразимо страдание на душата, защото душата е основното, не тялото. Тялото е временно. И са неописуеми страданията, Юда е бил спуснат до най-ниското ниво, където е нула. Нула пространство, нула време. Това ни просто не може да го разберем, но така те казват. Но нагоре е растеж. Този растеж, където са всички, които са минали преди нас, са успяли да надмогнат материята, материалното, и да тръгнат по духовен път. Такива не само голямите пророци, като Буда, Христос, Моисей, но и това са и сравнително така земни хора, но учители на даден народ, които обаче са успяли да минат тая духовна еволюция и съответно, имайки връзка, това е постоянен канал, връзка с Шамбалата имат, и те получават знания, помощ, получават енергия, което е най-важно, космическата енергия. Най-великата космическа енергия, това е енергията на любовта, не на омразата, на любовта. Макар че омразата разтърсва човека, но и високата любов също го разтърсва. И точно днеска е това основна задача, да прескочиме натрупаната омраза, противоречие в света. А това сами, за съжаление, не може да го направим. Затова Шамбала ни помага, като ни облъчва с тази космическа висша енергия любов, което в тая кула Шамбала, горните етажи са, така ги описва Елена Рьорих, махатмите работят с някаква апаратура, тя описва като апаратура, някакви огледала, някакви въртящи се механизми, които обаче точно трансформират като един трансформатор високата космическа енергия към Земята. Това е точно както електричеството, там от 380 волта на 220 да слезе. Тук обаче ни пращат космическата енергия, за да може ние по-бързо да прескочиме в това следващото ниво, което между другото ще стане много скоро, защото този велик космически разум, който и Шамбала е част от него, по-близка до нас, за да малко да разбереме какво е това, защото като кажем велик космически разум, това е Вселената. И човек някак си се чувства така, мъничък. Докато като кажеш Шамбала, Гарта, учители, пророци, някакси по-близко. И съответно, затова има различни нива, но за нас е интересно, че великият космически разум, чрез Отеца Абсолют и най-високите космически иерархии, които контролират планетата Земя, пращат момента всеки ден послания, тъй наречените катрени, както Нострадамус на времето, четиристишия катрен, те са около 20 четиристишия всеки ден пристигат и съответно дават инструкции как да се готвиме към това. И най-голямата радост, която аз не мога да не споделя, за всеки желаеш по-бързо да станем космически хора, да излезем във великия космос и да направим контакт с извънземните, те казват, че от 16 октомври, т.е. от началото на тази седмица, започва отброяването на около един месец, 30 дена, когато ще се появи обращение към хората за новия модел. Т.е. космическия разум ще даде сигнал, че космическия сценарий започва да работи и ние започваме прехода, реалния преход към квантовия скок,
към новата епоха, за която всички сме мечтали, за която ни е подготвил и Леля Ванга, и нашия учител Бен Садоно, и много-много други. И това започва в наши дни. Това е дълъг процес. Той, нали, следващата година ще се разгръща, след това много работа имаме да чистиме нашата планета. Виждате колко радиоактивни, химически и всякакви мръсоти са натрупани и се трупат все повече. Нали? Но има космически технологии, които само чакат нашия висок морал, защото тези технологии са с двойно предназначение. Както в бойните изкуства, човека можеш да го ликуваш, с тази енергия можеш да го убиеш. Същите технологии може да разрушаваш, а може и да... Като атомната енергия. Или атомна бомба правиш, или атомна централа. И затова в момента ние не сме готови да поемем тези високи космически технологии, които много бързо преработват отпадъците, но по-важно е, че те работят с нашето съзнание. Защото нас в момента, знаете, мас-медиите, почти всички, работят за да ни смъкнат, да мислиме ден за ден, за най-близките задачи, за битовизми, скандалите, нали, те така заангажират вниманието веднага. Докато основната задача, за какво сме се родили хората, за какво живееме, всеки в край на живота се пита за това и далеч не всеки положително отговаря за какво е живял. А точно сега пред очите ни се откриват тези супер възможности ние да прескочиме от тази пета култура, която върви към самоунищожение, към новата култура с новите принципно възможности, защото това е преход не просто, както казват, от трето в пето измерение, да речем. То звучи малко неясно, но е голям качествен скок. Но това е скок в нашето съзнание. Защото съзнанието на хората, там всичко се крие. И доброто, и лошото. Ние сме като един компютър, който отгоре е пък голямия космически компютър, вижда всяка наша мисъл. Само зараждането на мисълта, той вече я регистрира. А камо ли нашите действия? Ние сме прозрачни за великия космос. И затова тези там 5-7%, дето казват, че работиме с капацитета на мозъка, това в момента рязко ще скочи двойно, тройно и съответно се откриват невиждани възможности. Музиката. В ние момента всеки знае, че хубавата музика го хармонизира, приятна е, но научните изследвания, повтарям, научни изследвания, аз бях на научни конференции, енергоинформационна медицина на бъдещето, това е един от сборниците, където се докладват доклади, учени, това са учени с титли, да, институти. Да, това е те наречената... Аз познавам хора с научни титли, които са присъствали на този форум. Точно. И това е толкова шокиращо, че съвременната наука говори за Бог, енергиите на Бога. Това вече се мери. Има схеми, аз даже някой съм донесъл, една от важните схеми. Значи, когато човек слуша хубава музика или каже молитвата Отче наш, той може да му се измери енергията преди да каже, което става днеска с апаратурата много лесно. Една капчица кръв се взима, по определен метод се мери там на джаули, това всичко, и съответно вижда се неговото състояние преди да каже молитвата, което е долу, а когато той каже молитвата или чуе такава музика като Ави Мария, Чайковски, Моцарт, с един порядък му се качва енергията, е на тая линия. И тази линия, учените са нарекли линията на Създателя. А ако ние правиме колективна медитация, т.е. сме някаква група, с още един порядък, 10 пъти се дига горната линия. И те, учените, в докладите я наричат линия на Създателя, линия на Бога, защото това се мери. Ние достигаме космически нива, което веднага се мери. Капчат се кръв, науката толкова напредва, че някои хора ще бъдат шокирани. И ако ти си вече специалист по медитиране, има, знаете, подготвени на изток такива, там енергията ти се качва още много повече. И затова всичко е в нашите ръце. Дали ние само ще слушаме такава... Айде да не е чалга, ма нещо подобно, което смъква енергията и работи с ниските чакри. Или слушаме класическа
качествена музика, или отделиме 3 минути, 5 минути да си кажем молитвата и изведнъж нашата кръв се хармонизира с космоса. Тоест ние достигаме космически нива. Е, това е откритието на науката. Като в същото време трябва дебело да подчертаем, това беше казано на тези научни форуми, повтарям, учени го докладват, че в целия свят е, картината е полярна. И те дадоха пример с руската наука. Значи в руската наука има официалната РАН, Российска академия науки. Там са учените повечето от старата школа, където имат мощен отдел лъженаука, където ако говори за линията на Бога, торсионни полета, космически енергии, космически разум, веднага те изхвърлят и атак. Обаче паралелно съществува РАН, Российска академия естествених наук, където са точно тези смелите учени, които са конкретно на този форум, бяха от 40 института. Тоест, това е една мощна структура, само част от тая голяма нова структура, която изследва човека и взаимодействието му с космоса. Тази структура е начало с академик Леонид Маслов, който е, изпълнява много интересна, важна функция, защото той води тези, оглавява тези научни институти, където тези стратегически изследвания за кръвта, да речем, се правят. Като тук в увода на тези доклади дебело се подчертава, че тези идеи са подсказани от космическия разум, от Шамбала. Да, точно така. Да. Тоест, това, да, те не са тръгнали просто и така случайно. Има издадени от българско издателство 9-те тома на академик Леонид Маслов. Много е... Това е просто нещо, което е фундаментално. Точно и, така. Имайки предвид, че академик Маслов излиза от недрата на така наречената класическа наука или тази, която определя такива неща за лъженаука. Това е невероятен пробив. Чест прави на Русия, че е създадена Руска академия на естествените науки, защото техната РАН съм 100% сигурен, че е като нашата БАН. Но ние нямаме БАН. Да, да, съжаление. Създава се. Събират се. Вече има групи учени, които почват да изследват точно връзката с космическия разум. Новите технологии космически, защото България е уникална. Това го знае всеки. Ние сме много древна цивилизация, космическа, нали, сега да не влизаме в подробности точно от кои съзвездия сме, да, са дошли боговете и как са ни създали. Но важното, че ние сме много древна, мощна култура, цивилизация, която е получила тези космически знания и ги е запазила до днеска. Значи, ние сме уникални от тази гледна точка, защото нашите велики такъв тип, като Орфей, да речем, който, знаете, е създател на толкова много неща и на нова тип музика, пентатониката, Орфеевите мистерии, контакта с природата и с великия космос. Там само името Орфей, вече зад него е една вселена от знания и музика и всичко. И така се предават поколение на поколение. Нашите колобри, жреците, които са имали супер медицинска информация и духовна информация, защото медицинската и духовната върви ръка за ръка. Защото медицината е главно да ти изликува не само тялото, но и душата, за да бъдеш в хармония с космоса. Нали, ти когато си в хармония с планетата Земя, чрез растенията, минералите, хармония с хората, обществото и стига до ниво и хармония с космоса. И това са го имали много от нашите предци и са го доказвали, защото са владели тези технологии и начини да ликуват. За богомилите всички знаем, те са ходили с една турбичка билки и съответно са ликували, поглеждали са в окото, както нашия велик духовен лечител и будител Петър Димков. Той е пример за медицината на бъдещето. Но да, точно стъпил върху народната медицина. Той е събрал народната мъдрост от тези хилядолетия и неговия метод е на пръв поглед елементарен. Значи той ти слага се ръката върху главата, прочита твоята аура, енергийното ти поле, една минута.
Една минута поглежда в окото с лупа и фенерче и на третата минута почва да ти казва твоето минало, настояще и бъдеще. Тоест потенциално какви болести се крият в тебе, което сега науката почва чрез ДНК да открива. Той за 3 минути ти го казва и съответно затова е можел до обед да прегледа 30 души, много закъсали, отхвърлени от официалната медицина, много тежки случаи, обаче той им дава не само надежда, но и конкретно лечение чрез българските билки, които са уникални по сила и въздействие. И това е модела на бъдещото лекуване. Нали, науката лека по лека върви нататък, но още има доста път да извърви. Но за нас е важно, че това космическо знание постоянно идва и ние трябва да го използваме. И днеска точно това е интересното, че този квантов преход открива невиждани възможности. Ние трябва да сме супер радостни, че живеем първо в това време. Сме свидетели, живи свидетели на този преход, който започва близкия месец и след това, разбира се, години ще продължава, но ще бъде обявено началото на новата епоха. И това е нещо велико. Това се случва много рядко. И ние да сме свидетели, а след това и участници, то активни участници. Всеки от нас има супер високата отговорност да работи върху своето самоусъвършенстване, да повдига морално-етичните си качества, защото без тях няма да ти дадат космическите знания. Казваш, ще бъде обявено да. Това начало. Обаче това няма да стане свише, смисъл, както се казва телевизия, радио да обявят, ето, отутре започваме тия работи, то върви отдолу нагоре. Винаги истинските преобразования на обществото са истински, когато върват отдолу нагоре. Обществото се преобразува тогава, когато хората, обикновените хора осъзнаят и когато те сами тръгнат, защото сега върви такава тенденция. Виждаме каква образователна система имаме. Хаос. Виждаме какво здравеопазване имаме. Ужас. Търговски дружества. Виждаме докъде сме я докарали в отношенията си с майката природа. На всичкото отгоре на нас ни се набива в главата, че това е правилният път едва ли не и другото, което е, че друга алтернатива няма. И тези, които са ключово значимите управници, те бият жестока контра на процеса, който израства отдолу нагоре, но няма да успеят. Имам един конкретен въпрос, господин Лъвов. Самата Шамбала упражнява ли въздействие върху нашата цивилизация? И ако е така, как? Точно да, това е възможността да прескочим това, което току-що каза ти, че да. Отдолу само проблеми. Не може да ги решиме. А за да ги решиме, трябва принципно нов модел. Нов модел. Е. Нов модел, който е към космическата еволюция, а не надолу. Защото в момента вървиме надолу. Намаляваме населението, затъпява народа, изобщо от всякъде минуси. А за да се обърне моделът, този, да стане нов модел, трябва и нашето активно участие, но и тази помощ космическа. Защото те ни пращат тази любов, крие в себе си огромна информация за промените. Всеки от нас иска импулс, тласък, да повярва, че тръгваме по нов път. И това като се обяви скоро, тогава ентусиазмът толкова рязко ще нарасне, защото изведнъж хората ще видят, че има път, има спасение и то космическо. Ние тръгваме нагоре към космическата еволюция. След хиляди години ще палиме звезди, ще създаваме вселени, но да тръгнем по този път, а не надолу да изчезнем. От това най-много се плашат управниците или господарите на света. Значи, когато така поне казват, аз повтарям каквото се спуска като космическа информация, като се съобщи, така подсказват, че това ще бъде нещо, може би, като телепатична информация. Тоест всички едновременно ще я чуят. И академик Маслов го казва много точно. Така, да. Защото неговия контакт е телепатичен. Mm-hmm. Той от представител на консервативната официална наука
И изведнъж започна да получава информация и започва да споделя с негови колеги. Отначало плахо, но след това си направи конференциите и видя, че много от представителите на научния свят са готови да възприемат това. Значи върви великата научна трансформация, така да я наречем, в целия свят. Защото в момента представители на най-различни научни клонове вече се обявяват са независими. Те се дистанцират от старата парадигма, от старата школа. Да. И най-важното е, че тези хора са от високоразвитите държави, включително Русия. Може да се каже начало с нея. Защото там, в Русия, има изключително ценни хора, представители на научния свят, изследователи. Това са хора, които непрекъснато търсят и непрекъснато дават... Значи в Русия има, няма начин да не го знаеш, Андрей Скляров, той почина, направиха един млад екип, направи фонд Трето хилядолетие, обиколиха целия свят, показаха уникални неща, но от друга гледна точка на тълкуване. Ние вече знаем древните цивилизации от друг ъгъл, гледани от точно от този космически разум. Следователно, трансформацията върви. И колкото и да се стремат въпросните консерватори да пречат на този процес, това ще се случи, защото то се случва. Например, да си чул, че Шамбала се е месила конкретно в земните дела при жестоки опасности за хората, примерно в даден регион, чрез моделиране на времето. Тоест на, да, има такива сведения. Време. Да, има такива сведения. Да, за тях, за тях не е проблем, нали, когато е критична, ма супер критична ситуация, да. Просто вече едва ли не зависи съществуването на някаква голяма култура или дори планетата, те се намесват. Значи това са добре познатите летящи обекти, чини, които минават над ядрените изпитания, да. И ги контролират, и ако се прескочи една определена граница, блокират абсолютно всичко. Нали? Аз мога да посоча два конкретни примера от двете свръхдържави. 83-та година, когато изведнъж на екрана на локаторите се появяват ято обекти, изведнъж от нищото, и летат срещу Съветския съюз от запад. Прикарпатският военен окръг на Съветския съюз е дигнат в номер едно готовност. Ракетите вече, силозите се отварят. Върви команда подготовка. Стига се до команда пуск, но тъй като кода трябва да бъде даден от генералния щаб тогава на Съветската армия, той не се получи. И изведнъж корабите обърнаха посоката на движение и тръгнаха на запад, след което изчезнаха. Аналогични случаи малко по-късно в ракетна база Малстрём в Съединените щати. Там става така, че чакали са команда от Пентагона да изстрелят балистически ракети с ядрени бойни глави по Виетнам. Обаче се появи един огромен обект, точно над силузите, и лети, те са били 10 отворени силуза и пуска лъч над всяка една ракета. По този начин ракетите са били обезвредени за нула време. След това се е наложило огромно количество работа, докато го възстановят. Значи, урока е даден. Да, и предупреждение. Да. Другото предупреждение, това е за успокоение на хората. В момента Галактическата федерация упражнява изключително педантичен мониторинг. Няма стълкновения, няма конфликти, няма проблеми на Земята, особено военни конфликти, да не се следят на монитора им. Ето сега и в Сирия. Почти всеки ден летят обектите. Почти всеки ден. Най-сериозното предупреждение обаче получи глобалния елит. Глобалният елит получи, не мога да цитирам точно, но в смисъл ще го предам едно към едно. Не си играйте с огъня. Значи,
нужни ни са само 8 минути земно време, за да предотвратим всякаква ваша активност, свързана с употреба на ядрено оръжие. И това ще стане малниеносно, животът на планетата ще бъде буквално парализиран. Не си правете илюзия. Предупреждението ви е дадено. Значи, спокойствието при мен поне идва от там, че космическите сили, висшия космически разум, няма да ни изостават. Те знаят ние, нашия елит, на какво е способен. Показва им се всеки ден, такива безумия им се показват, че не знам как ни възприемат. Работата е там, че те ще парират всяка една по-голяма опасност, за която може да повлече, да унищожи не само цивилизацията, а и планетата. И предупреждението, т.е. сигнала от този контекст е, че те казват, ние няма да допуснем втори фаетон в Слънчевата система. Следователно, картинката от към опасност и ядрена война, това е туширано. Ние имаме тяхната категорична дума, че ядрена война на планетата, до ядрена война няма да се стигне. Всичко това, което се нагнетява, особено днес, по това въпрос, е въздух под налягане. Но другото, което те казват, ние обаче ще допуснем разразяване на глобални катаклизми, за да ви получат. Защото вие няма да се получите. Те са по-скоро локални, не глобални, а локални конфликти. Да, правилно. Да. Локални, за да се разбере, както се казва, че е тази планета. Кой я управлява? Защото тези нещастници си въобразили, че са боговете управляващи планетата. А знаеш ли за един случай, за конкретна, тоест, за конкретно моделиране на климата в днешната епоха? Ще ти я кажа. Шамбала се намесва директно и това се знае. Техните, нашите учители са пуснали предупреждение чрез хора, които са били там. Значи, става въпрос не проникнали вътре, а които са около... Наблюдатели. Да, наблюдатели. Значи, Втората световна война е пламнала. Немците стигат през Москва. Температура на въздуха 12 градуса. Пътищата са още сухи. И тогава руският патриарх отива при Сталин с жезъла, чука и казва, ти, не ме интересува дали ти ще ме унищожиш или Хитлер. А не изкараш руския народ на молитва, с матушка Рус е свършено. Сталин казва, излизате на молитва. Палете свещи. И там започва един магнически акт. Изваждат света, Казанската икона, Казанската икона, да, и с нея започват да обикалят около фронтовата центъра. Линия. Значи го знаеш. Да. Фронт, не фронтовата линия, да обикалят центъра града, на Москва. Обикалят, да, и кръга. Точно. И бият свещи, увити. Е така, както се казва, усукани. Това е просто един магически ритуал. Почти веднага климата се променя генерално. Стигаме до минус 35, минус 40 градуса. Дъжд, сняг, дъжд, сняг, дъжд, сняг. Пътищата са буквално непроходими. За немските танкове. За немските танкове. Да се налага Хитлер да кара от Румъния дървени талпи да слага под танковете, за да тръгнат. Те прекратяват за две седмици, спират настъплението. То е и невъзможно било. Ето това се нарича пряка намеса на светлите сили, когато опасността е много голяма. Така ще стане и сега. Да. Виша, това са много силни примери. Аз би ги добавил, защото говорихме и за Русия. Русия в момента е острова на надеждата. Абсолютно. Не случайно Нострадамус е говорил на времето, че в Русия ще почне тези промени. Едвард Кейси го казва в прав текст. Едвард Кейси, той толкова надълго и на широко и многократно, да, го повтаря, че Леля Ванга да не говориме. Нали? Да. Учителя, да. Дънов, първото му послание към българския народ, че гледайте към свята Рус.
Така казва в своето послание. Има го в интернет, всеки може да го прочете. Леля Ванга каза, че и Русия пак и ни спаси. Да, точно така. И тези чудеса не е защото Русия, някой казва, че е Русия. Не, просто космическия разум точно е избрал заради това, че там най-много са запазени духовните ценности. Абсолютно. Нали? Отделно материалните ценности, заради които па Запада се опитва да навлезе натам. Нали? Но по-важно, че народът е запазил духовните ценности и те са предопределящи. И космическия разум, значи в тези послания, включително и днеска, постоянно говори за новата структура, която вече е създадена в Русия. Значи, за разлика от старите пирамидални структури и други познати структури на власт, новата структура е божествена. Т.е. начало с Бог. Премахват се междинните нива. Значи всички религии, знаете, са натрупали толкова междинни нива. Не можеш директно да се молиш на Господ. Трябва да минеш през свещеника, да му платиш пъта и дълга и широка. Нали? Докато равенството, единството пред Бога, това става основен закон на новото време. И затова Русия излиза на първо ниво. И там стават тези промени. И там вече е създаден екипа от тъй наречените октедър. Октедър е две пирамиди, съединени заедно. Осем страни, осем човека. Седем човека плюс един бог. И те правят първо ниво. Има го в интернета. Кои са на първо ниво в интернета, да е октедъра? Това са осем човека. Те са следващото ниво. Второ е 8 по 8. 64. Трето ниво октедър е по 8, 512. Тези 512 души са подготвени. Те вече са подготвени от Шамбала, от космическия разум и съответно те повеждат хорото към новото време. Новата епоха. Това е просто един качествен скок като структура, като възможност за развитие и да покажем на целия свят, че ние всички може директно да бъдем тихия глас на Господа, го чуеме. Нашето подсъзнание, когато и съзнанието успокои, то влиза в подсъзнанието. И ние няма нужда да имаме тези безброй посредници, затова религиите ще бъдат трансформирани в вяра в истинския Господ, истинския космически разум, в истинската Шамбала, ако искате, кажете. И този процес почва близките дни. И ние затова трябва да сме оптимисти, трябва да сме радостни, нали, като предпразник. Празника почва. Нали, този космически празник отгоре ни облъчват, а отдолу ние подготвяме неща. Един такъв много оригинален, интересен пример. Три момчета от Варна създадоха, без да са юристи, специалисти по навигация, далече от юридическите проблеми, създават нов проект на новата конституция. Има я вече в интернета. В сайта Новозаветна конституция. За Facebook. Човечеството говорим, не само за България. За България. Обаче тя е пример как ще бъде истинското народовластие. Без междинни нива. Директно чрез референдуми се избират всички важни нива. Мощен контрол на всички нива. Веднага. Тук колко пъти говорят за някой, че сгазе лука, крал там или си какво и продължава. Няма. Веднага се сменя. Нали? Тоест, наистина, ние вървиме, това е модел. Нали? Но той модел ще бъде реализиран. Защото е той подобен на той космически модел, който отгоре новата конституция, небесната, космическата, когато я видиме, ние всички ще разбереме, че наистина сме деца на космоса и тръгваме по пътя на космическата еволюция, за което ни призовават, постоянно ни призовават. И затова ти питаш, какво ще става с тези политици. Ами когато дойде това послание, то е високо енергийно. Всеки ще го получи. Да. Обаче, ако ти повярваш и искаш наистина да се развиваме, да бъдем напред към великия космос, деца на космоса, една далечна перспектива, богове отново, значи ти вярваш и вибрациите ти се дигат. Ако ти не вярваш, това е в тези доклади е казано. Да. Значи, ако кажеш, отче наш, формално, но така, просто е така съвсем кисело, енергията ти пада. Същото е с посланието. Ти като получиш посланието, ще кажеш, абе, хайде, поредната шега на някой и пада ти енергията и ти си аут. Виждаш ли? А чистия човек, обикновеният човек, иска да живее добре. Е това образованието да се смени, медицината, всичко да бъде. А това ще се смени, като дойде новия модел. А той е готов
само ще бъде сега обявен и се тръгва по него от следващата година. И затова ние трябва да сме много вярващи в това, че това е наистина дошъл този момент и почва. Виждаш, това ни подсказва великия космос. Иначе, ако беше го казал някой приятел до мен, ще кажа, айде, бе, пиши го в някой вестник и голяма работа. Ама тук всеки ден идват посланията от Отец Абсолюта, както той се подписва, и който иска да вярва, да вярва. Който не иска, си е негова работа, но това са последни дни да вярваш, не вярваш. Кажат ли го, правиме скока напред. Нали? Който го чака толкова поколения зад нас, съживели с мечтата. Пита се как ще се прокара в обществото този модел. Защото има много големи сили, много мощни черни сили, които бият жесток отпор. Същото е казано в тези послания. Света ще се раздели на вярващи и невярващи. Виждаш ли? Който ще се затвори очите и не иска да вярва в тези неща, той изостава. Който повярва, това е огромен ентусиазъм. Разширяване на съзнанието. Значи, нашето съзнание, повтарям, вместо 5% с което ние сега работим мозъка, да скочи двойно дори, само двойно, гениите работят с двойно съзнание. Значи, всички ставаме изведнъж гении. Почваме да решаваме проблемите на ниво гении. В музиката нов Моцарт, нов Чайковски, в химията нов Менделеев, нов Айнщайн. Виждаш ли? Това е такъв скок, какъвто ни момента да трудно си го представим, обаче той утре почва. Знаеш ли, аз съм правил анализ на ситуацията от времето на Христос, когато учителя Христос, Спасител, беше измежду хората. Така. За да му повярват, той трябваше да направи от водата вино, да тръгне по вода, да спаси, да възкреси мъртъв, и още купища чудеса. Нали? Това е ставало пред очите на хората. Да. И тогава те тръгват, и тогава му се подчиняват, както се казва, със сърцето си и така натам. Хората са ужасни неверници, особено сега, след като толкова време върлува официалната наука. И да информацията. Да. Еми, всеки един казва, добре, като тези вашите учители, няма ли се покажат да покажат нещо? Мене ме питат, няма ли дойдат извън земните тук да ни покажат разни такива. Всичко гледа за шоу-програмата. За така наречения шоу-ефект. Да. А шоу-ефектът е вътре в самите нас. Ако ние се научим да проектираме промените, които настъпват вътре в нас, в информационното поле на планетата, нещата ще се променят светкавично, но там е работата, че ние самите си не си вярваме в контекста като спасители. Защото ние първо трябва да изиграем ролята на спасителите си. И там, и затова Светото писание казано, помогни си първо ти сам, за да ти се помогне и свише. Е, точно тук този момент е много труден за съвременното човечество. И има сериозни изследователи на Христос, които твърдят, че ако днес Христос се появи на земята, той ще бъде убит веднага. Да, ама виж, значи говорим за космически чудеса. И те стават на всички нива. Значи това лято, спомни се, природата пришпори планетата, рязко нарастване на силата на ураганите. Да. В Америка, след урагана Харви, трябваше да разширят теоретичната скала за валежи. Тя беше до 1100 милилитра. След урагана я разшириха на 1300. Скалата, цветната скала, с която рисуват по картите валежите. Природата ги изненадва. Нали? Те просто самите учени в Америка и по света аз, например, казват, ама това е невиждано. Как така? Това е невиждано, да. Обаче има и една друга версия, че тези урагани ги причини Харп. И мексиканския разлив. Значи, разлива да, мексиканския разлив. Да, това е химията, дето излязе в морето. И земетресението в Хаити, също и цунамито в Индийския океан. Това вече са доказани неща, че тук се меша глобалния елит. Важното е, че природата ни пришпорва. Значи, тя пришпорва събитията отделно космическия разум, той си има сценарий, който казва, че моментът е задействан максимално. Значи, сценария за прехода, не просто сценарий. И съответно, сигурно ще видим космически чудеса, които за неверниците, тома неверни винаги ще има, нали? Обаче ще има и много вярващи. И съответно тяхния ентусиазъм ще промени планетата, ще промени
Той е скок към новото значи, време. Значи ти дам един конкретен пример какво трябва да стане. В този смисъл хората масово да тръгнат и то колкото се може по-бързо. Знаеш какво е станало в Фатима 1917 да, година? Света, да. Когато малките деца виждат Светата Дева, която им се показва, разказват на възрастните, те не им вярват, обаче когато отишли в, точно в определен ден и час, Светата Дева се появява, било е жестоко лошо време и изведнъж се появява Светата Дева и дава четирите пророчества, които трябваше да бъдат отворени. Некои казват, че папа Иван Павел II е отворил трите, но не е важно това. Да. Важното е, ето пак търси се шоу ефекта. Значи, тези, които разчитат на шоу ефекта, са много по-назад в еволюционната спирала. Отколкото тези, които знаят, че преобразованията трябва да настъпат нас самите и тогава света ще се промени, ако имаме сформирана критична маса. Много ти благодаря, че уважи поканата, тъй като имам да предам едно много важно съобщение. Уважаеми зрители, предаваме от Тайгета, планета в Плеядите. Е, този кораб ни взе от земята. Все още сме тука. Уговорили сме се в колко ще тръгнем обратно, но нека да пуснем от студиото една лоша новина, която споходи като, като лошо бедствие един наш колега и приятел. Но нека да видим материала от Асеновград. Ценко, майка му Мария и племенника му останаха на улицата след като в понеделник вечерта огнена стихия изпепели еднофамилната им къща в Асеновград. От дома, в който семейството живее от 70 години, са останали само външните стени. Изпепелен е покрива на стоеност 20 000 лева, който все още изплащат. Всичко изгоря. Аз нямам абсолютно нищо. Всичките ми проекти, които работя, документи, дипломи, пари, кредитни карти, всичко, абсолютно всичко изгоря. Просто няма нищо. Освен дома си, за момента Ценко губи и препитанието си. Мъжът е с некроза на двете тазобедрени стави, трудно подвижене и работи от вкъщи на компютър. Пожара изгаря и той, заедно с всичките му проекти. Само за няколко дни близки, познати и съграждани на семейството се организират и им помагат, като поставят няколко дарителски кутии в магазини в града. Събират дрехи, пари, храна. Аз бях останал без дрехи. Благодаря на всички. Хората са съпричастни и безкрайно благодаря на всеки, който дори дойдоха, купиха ми гуменки, купиха ми, дадаха ми дрехи, защото нямах нищо. Донесоха храна. Много. Отзоваха се много хора. Не ги познавам. Най-вероятната причина за пожара е късо съединение, предполага Ценко, който е електроспециалист. Той е забелязал няколко премигвания на кружката, вижда излизащи искри от захранващите чашки на стълба отвън и разбира, че има проблем. Имаше такъв огън, който в рамките на 7 минути е избухнал. Все едно, че гореше керосин. Пристигналите на място пожарни не успяват да се справят с стихията. Дойдоха хората, пожарникарите веднага започнаха да гъсят, започнаха, щупиха прозорците, за да може да влиза струята. Обаче, когато решиха да ползват противопожарния кран, тук, който виждате пред къщата, се оказа, че тук няма вода. И така, докато пристигнат другите два екипа, къщата, която е изцяло от градоред, изгаря като факла. В момента Ценко и майка му живеят временно у приятели. Очакват общината да им осигури жилище. Ако и вие имате желание и възможност, може да помогнете с средства, преведени на банковата им сметка. Сега всичко трябва да се започне от начало. Да им подадем ръка. Къви приятели, спохождат ни и такива преживявания, това си цяло бедствие. Аз се обръщам към всички приятели познати. Мой. И на другаря. Той е мой другар. Моят приятел Ценко Симеонов. Това е едно изключително момче.
Това е колега уфолог. Нека да помогнем на човека, кой с каквото и с колкото може. В момента господин Симеонов се нуждае от финансови средства. А ако има такива строителни фирми, които са готови да помогнат, защото те са на улицата, Ценко Симеонов и майка му са на улицата, нека да окажат своевременно своята човешка помощ. Аз знам, че ние, твоите приятели, господин Симеонов, няма да те оставим в беда. Продължавам агитацията и следващото предаване, защото ние можем и трябва да помогнем. Благодаря ви за вниманието, уважаеми зрители. Господин Ялъмов, в заключение по предаването нещо. Ами, мисля, че тая тъжна новина няма да ни развали настроението, а обратно ще гледаме с оптимизъм и дори с радост на тези промени, които стават, идват и ние сме призвани да участваме в тях, защото настъпва епохата на равенството, единството, творчеството, преката връзка с великия космическия разум, с Отец Абсолют, с Създателя, с Бог, ако искате да кажете както. Важното е, че да усетите тази промяна и съответно да помагаме на нея, като се присъединим към нея. Благодаря ти, че уважи поканата. Уважаеми зрители, мисля, че много интересни неща се казаха по повод Чамбала. Не става дума, че сме изчерпали тази тема. Тази тема е неизчерпаема. Но за бъдеще аз ще покана поне още един-два пъти господин Ялъмов, защото има много ценни напътствия, които трябва да ги знаем. Давайте, успешна седмица ви пожелавам. До следващата неделя.